As we see, I don't know this. Мирам сега при теб. Да Владика, честит празник и на вас. Днес е много светъл празник, празник на кръста. Благодаря за пожеланията, благословите, защото всички деца и момчета е много важно Господ да ги пази. На всички нас бих казал честит празник и това, което Реналдо преди малко каза, ако трябва да бъда по-обстоен в превода, са още 120 такива автомобили и общо ще станат над 430. Малък, среден и голям клад. Така че благодаря на всички колеги, които са работили по тези програми, защото в парламента приказките отлитат, а това, което на наклада остава и всички вие се примерете с тази прекрасна техника за градовете и за казармите, в които сте дислоцирани. Ето там са колите, на които съм служил аз на времето и може да видите разликата и откровено са подменени. Плюс още 20 автомобила, високопроходими, ще заеме по програмата с Гърция за граничните райони. И мисля, че по този начин и синдикатите, тъй като ако отидете да видите оборудването на автомобилите, са най-добрите въздушни апарати, най-добрата техника, много мощни помпи, пъти повече от другите. Сега ще е една прекрасна техника за работа и предпазни средства за пожарникарите. Честит празник! Пазете се малко, отпред се пазете. Направете място. Иска да я подкара. Говори с него. Пазете само тези работи. Пазете се, колеги. Пазете се отпред. Пазете се отпред. Кажи нещо, пазете се. Пазете се. Внимание. Това не било. Чакай да ми освободете плаца. Това е разлика. Може да се направи хубава снимка. Премиера затова е позициониран. Как се справи премиера на пожар? Много добре. Ще го назначите ли? Мисля, че това, което е знал и това, което е правил, винаги може да си го припомни. Той винаги се отнася с огромен респект към бивши си колеги. И знаете, че когато бяха и пожарите в Бистричко бранище, той също беше човека, който ни качи заедно с главен комисар Николов, с Аню Ангелов на самия пожар и караше прекрасно в тази пресечена местност. Има качества. Не случайно е бил много добър.